Хайде да поговорим за, образно казано, фонтанът на вечната младост, както в оная легенда. Научните открития, да. Така, уважаемите зрители се заслушаха. Възможно ли е това, защото има филми там, какво беше Карибските пирати, нали, ходеха да го търсят, той е фонтан на мечната младост. Оказва се, че то го има, но под друга форма, т.е. съществуват протеини, които могат, образно казано, да променят структурата и предназначението на клетките и да ги превръщат в тъй модерните stem cells, т.е. Стволови клетки, пък тия стволови клетки по-нататък да водят до подобряване на функциите на организма и до подмладяване. И това се нарича, те наречите фактори на Яманака, който Яманака е японеца, който ги е открил тези протеини. И за тая работа е получил Нобелова награда по медицина преди някое време, но той ги е открил в лабораторни условия, пък сега са започнали да ги синтезират в лабораториите и разбира се, все още не са ги направили за хора, но на мишки се показва, че работят. Мишките се подмладяват.